печата ми парата. Всички ми завиждат за жената. Балъците целуват ми краката. Аз определям правилата. Чакат от високо аз да падна. 800 коня правят от капака. Това е мръсен дрифт и стъпват и краката. Представя ви човека на кючека. Ръцете горе, искам да ги видя. Аз съм човека, аз съм най-добрия. Шамове, прозорци, всичко ще разбия. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм в хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Че ти може. Чудиш ти дали да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Научи ме да прощавам като тебе.
Научи ни, татко, да обичаме като Тебе. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и Ти прощаваш на нас всеки ден. Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако Ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Амин. Ти си моето копие,
сърцето. Всичко ще те купя и ще съм до теб. Аз съм твоята копие, аз съм твоята слънчице, аз съм твоята звезда, красивата ти дъщеря. Ти си моето копие, ти си моето сърце, ти си моята звезда, красивата ми дъщеря. Çivdi. Hasan o dili var sayfı ya. Keseyim sana, keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklara dayıp da keseyim sana. Hadi çarşı Halledecek. Serfi haydi. Давай, Леси. Давай. Geletir ya, geletir ya. Obromande, kelalapes. Obromande, kelalapes. Sobe kelas, pipalangar. Sobe kelas, pipalangar. Şu fakiri alasın sana, şu fakiri alasın sana. Gel kurbanı keseyim sana, kurbanı keseyim sana. Gel kurbanı keseyim sana, kurbanı keseyim sana. Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklara dayıp da keseyim sana. Ara kavuş mantı. Keseyim keseyim de keseyim sana. Izle Kani basta cijela 30 lea, pesta sa stile istiteane. Kapak sıfıraki. Güzel. Babu. Fabia. Po Petre Seko Emilia sa cena pe diseleva neka živo zdravo me aven. Odel bud me blagosluji zelen. Som Angela odel me delen.
Миелти секмежеща еса и Варвали Павлинко причуто миткоса. Номере ново расар лясар чаладасо махалако капаси. Одел буд ме благословизел миелти смежеща еса ек. Буд буси сар керде бусар трудизине по ме баре керасар кердас. Акано одел буд лаче чиада диасла. Неко одел буд те благословизел лако животоза. Буд баро причуто биявте керада буда те помогни за слаке. Амин, амин. Биби, туде екмека кесо байрамоса, чена 30 лева, нека живо здраво ме авен, одел ме благослови земле. Се не кера? Ай, а кер, ми биби, миля 30 лева, че да мама чела 50 леко боже. Добре. Емилия чела 30 лева и мама да чела 50 лева с тебе сте театър. Миелти си мама екме ще се обожеса чена 50 лева хуланса, нека живо здраво ме авен, одел буд ме благослови зелен, текерен помаре ремонта, а ме дате лансленге со майнгена, нека одел буд разбирателство те деламента, винаги всякога мареоза текера, сище не араса мареоза. Трине отиде си си, а мама буд да те манга саме. Ме са среса чена 30 лева, нека живо здраво ме авен. Одел ме одължи зеленге бреша, побут те денамента, побут те дике на мале хурде. Дахара, това се не бъде пипалка. Опере задеш ля чела, а катарика си мруш. Ела, давай снимка. Благослови, че Бог нас събра в този повод на рождения ден на малката Албена. Бог да я благослови, да бъде много усмихната, радостна, да зарадва това прекрасно семейство, което са избрани от Бога и Бог ги благослови. Този ден ние се събрахме, брати и сестри, на един много радостен момент на рождения ден на малката Албена. Аз искам само с един стих да насърча всички брати и сестри. Книгата на Евангелието на Марка, 10 глава, 14 стих казва: нека да не забравяме думите на нашия Бог, който ни говори, Исус Христос: оставете децата да дойдат при мене, не ги възпирайте, защото такива е Божието царство. Исус не само прие децата, но Той ги благослови и Той остави децата след своите ученици, зададе им един много прекрасен въпрос. Детската вяра е чистота. Господ да ни благослови. И сега ще се помолим за нея. Аз вярвам, че Господ ще благослови, ще зарадва това детенце, както нея, така и майката, и бащата, и всички нас, които сме около нея. Нека да се помолим. Отче, благодаря Ти, Господи, за това прекрасно семейство, за моят брат Асен, неговата съпруга, за тяхната дъщеря, най-малката, Господи, Албена. Ти погледна, Господи, в сърцата им. Ти показа любов и милост, Господи, и изпрати от небето този дар да дойде в този дом, малката Албена. Вярвам, че, Господи, дарът, който Ти изпрати, Ти зарадва не само моя брат, неговата съпруга, но и цялото семейство. Днес ние сме тук, за да споделиме, Господи, тяхната радост и за да представим малката Албена пред Теб. И Те молим, Господи, да я благословиш, да покажеш любовта, милостта си към нея, да се погрижиш за нея, Господи, да бъдеш винаги около нея и Твоята ръка да бъде върху нея, за да я пазиш и закриляш, о Господи, святи Божи. Твоите ангели да бъдат винаги с нея, Господи, и да бъде воден от Святия Дух. Вярвам, Господи, защото Ти си обикнал, както, Господи, това семейство на моя брат Асен, така, Господи, и малката Албена, който ги зарадва премного, Господи, святи Божи. Наблюдавайки всичко това, Господи, виждам, че в това дете има ревност, има любов, има много усмивки, Господи, святи Божи, в нейното лице.
Нека радостта и усмивката на това дете никога, Господи, да не изчезне от нея, но винаги със своята усмивка, своята радост да зарадва около себе си, Господи, всички в това семейство, включително и нас и нашата църква. Боже, благославяме и те моля винаги да бъдеш център на живота и, Господи, святи Божи. И когато порасне, Господи, да следва Твоят път, да бъде, Господи, святи Божи, хвалителка, както Боже идва с малкия си микрофон, идва и застава и хвали Твоето име, Господи. Може би това е, Господи, мечтата и това е дарът Ти и пожелавам от все сърце делът Ти да изпълни със Святия Дух и да я благословиш, Святи Душе, в името на Исус Христос. Амин. Изека ека Чобаноса чела 27, но Шабаноса. Нека живо здраво ме авено, дел ме благослови зели. Омитес. И Тишана чиена 15 ля, неко дел да ги благослови, неко дел. Бутуну кенте делен. Дълко ека лингвеса чиена 15 ля, живо здраво ме авено, неко дел да ги благослови. Ace, chiar ce mani, chiar, care cu tine? Mario. Emergență, nu brat. Brat, nu, tu n-ai să ai? Leno, are pagă la cheșe. Acea. Un praia de la de din. Ne putem așa, vamos. Haide. Zabien la că sobe. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Авено, честит рожден ден. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Alea. Deci, ele cu praia. De-aia ne poți să-l tomăm și mă. Ați zis în avora. Mele. Care e? Care doamne o să-ți încă? Am eu pe ea. Haide, stigă mea, cum zău ci dorcă? Haide, ce-a făcut? Haide, bea, nu ce-a făcut. Haide, bea. De la Haide, ce-a făcut? Ce? Dorie? Hai. Izoe eto, doktor Maneđam treso tačine sa čena pitisele Maneka živo zdravo me ave odel da gi blagoslovi bud pari ljubov te dela meni ще не раздели за саме всеки тя те манга саме бяха саме И Мария лаки барите Ek lake bareja mutreso bosisa linela ke ek hab. Soma angomo mariata robosista koda linela ke dividisele va dias haveske. Neko del de ablagusuvi. Vina gipsiaku go pia kusse mangem kume. Soma angela e Maria avedate la slake. Pastor, ca să cena, se revane, că o
Gata, să mi dă camera. Vlad, eu plec în Gata, la mama, geanta, Neko deu de благослови amare diacu nese camare diacu casa. Linela ke chipsi cheia neko deu bud modros te delen, buz nanie te deles, buz slovos te deles. Neka vina gipsia buga te pire to de vreske droma. Te deles e kela she chiada meda te las lake. De clepca de la la, santo para zora literalmente. La bodi. Neko deu de благослови lasano seko yurga samare piasa. O deu te dele busila, o deu de благослови me pia. O pire dargito choro, buzorai pe te deu la porci de caneo pitrana. Yurga e puchuto yurga o deu pe cheste satela. Neka jivo dramo me avene pe mare sasanosa. Gala chopala asasa narela mareuza busa barbata ke. Neka vina gipsia buga seki kialo palo pia te akasa. Oi, licho seko de casa chena sidimdi seleva. Neko deu te благослови zeles, poi ciubecta te coleste, poi ciubusi te kele. Seki kialo te akasa le. Odacho seko kaya sa chena soleva. O malo pia santa kele odacho. Neka vina gipsia buga deu te dele sila. Hoje que pode te educar de Deus pessoa matar lá. O Buris se coquine tá sabo calciena triste leva. Neko deu da Google vivina que se afuga. Bud barulho bote deles cari peste o Deus. Bud terra da sameno fala. Bud acho que se der ah, bem, eu de gacho vou. Lele caparila. Daci Maria se avia se pertence, ela que como. Imagina que tá na calendário. Amare burachețe ali. Emilia la que penda tiras pidicele me camare de amutresa. O xiscosa recodel lá da teu lago suíze o maror casi Emilia. A canacha essa amarela tia saroske. Necodel te deu uma bucila. Te calela tia chugezero mesa. Te caprinci. Te capirali lomereno. Não barato. Na machina vai ter música. Tá bom, beleza. Kapalı size çıkmış. Hadi gidelim. Kapalı size telefon çıkmış. Size.
Şöyle ya, hicap kırmış ya. Dic manda hoje. Вашите проблеми и моите пари никога не свършват. Адиос. Goriga çıkma, goriga. Açı, goriga gitsin. Haki ya. Boduruk kere, boduruk ya. Doğru, ne kadar? Papalı canım, papalı. Hadi ya.
가렸지만 볼 때 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 Savra ki kiya, ye ke tane kişelin da model testimiz yapmıyor. 아우, 더 그래도. 와와 베스트 만으로. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 골통 Gangnam Style.